Здравейте, хора! Днес ще разгледаме Иж Планета 3 и игнорирайте тази музика. И сега ето го нашето моторче. Ето, виждате как хубаво изглежда. Почти. Вече може да го започваме да го палиме. Ето. Кранчето е пустото. И вече както можем да го палиме, хайде да го... Първите пъти не иска да запали, не знам защо, но просто да се опитам май пак. Пак се опитам. Moje srce traži, sve što moja duša želi. Не знам защо не ще, ама не съм сигурен дали ще запали пак. Ама то ведно да запали. Може би. Но първо да разгледам, да видим дали всичко си е тук. Това трябва да... Тук е добре, това е добре. Тук. Пак да си го включим на контакт. Пак пробе. Нещо. Не знам защо. Ама то по принцип работи. Не знам защо нещо ще се запали. Грешка ли съм направил? Или май не съм? Не знам защо нещо ще запали. Може би трябва нещо друго да направим. Ама айде ще пробвам още един път. Още малко ще го... Ай, пак го... Опа! Не знам дали... Sve što moje oči vide, što meni sreću stvara, to su jedne kose zlate, to je jedna zvijezda sjajna. To su jedne kose zlate, to je jedna zvijezda sjajna. Nada me ritna. Da će moja pusta žena i kada doći.
Не знам що нещо. Не ще. Ама аз не знам що не ще даже. Не знам. По принцип то работи, де казал съм, ама не знам що да. Не го правим правилно ли или не знам защо. Mete a música também. Котю. Зак, че пробвам. Дано този път стане. Хайде. Нещо.